И така лично и категорично от Виктор Бартера за Рамбо Джамбазина оригинално и най-вече за младоженците, за неговото братче, за Роналдо. Соми дай, туш. Най-бързите коне са на Рамбо. Това е човека Андо Асеновци. Кара си конете. Това е Рамбо. За най-големия джамбазин в Асеновци. Кара си конете, а иде бе Рамбо. Ти си човека за 200 човека. За Рамбо, лично и категорично от неговото братче Виктор Бартера. Яша Рамбо, Яша! Яша шампионе! Караш си конете, ах Рамбо бе, няма кой да те гада в Асеновци. След тебе гледат и казват това е Рамбо, най-добрия в Асеновци. Яша, Яша Рамбо, айде бе Рамбо, Джамбазино. Кара си коня с каруцата и след него всички гледат и му завижда. Който кара най-хубавите коне и най-хубавите каруци, айде бе Рамбо, ти си човека. За Рамбо, това е човека за 200 човека, оригинално, 10 точки за оркестъра. Яша Рамбо, айде коци сакса. За човека с най-хубавата амуниция в Северна България. Продължаваме сега с девятка. Една девятка ми дай ла, колега. Продължаваме за Рамбо. Рамбо, търговеца, Джамбазина. Който номер 1, Андорбаро Асеновци. Като господар си ти на трона, коня ти струва 8 бона. За него ще говорят много хора. Това е човека на народа. Като господар си ти на трона, коня ти струва 8 бона. За него ще говорят много хора. Това е Рамбо шампиона. Гледайте, учете се от него, за интриги не губете време. Рамбо е роден с късмет, затова винаги отпред. Гледайте, учете от него, за интриги не губете време. Рамбо е роден с късмет, затова винаги отпред. И Господ винаги с него.
Яша Рамбо! Като господар си в Асеновци, коня ти струва 8 гона. За него ще говорят много хора. Това е Рамбо, човека, за 100 човека. Като господар си в Асеновци, коня ти струва 8 гона. За него ще говорят много хора. Това е човека на народа. Гледайте, отчете се от него, за интриги не губете време. Рамбо е роден с късмет, за това винаги отпред. Благодарим.